аз съм Алекс. Днес ще играем Shadow Fight. Нинджи, накажа аз. Почваме. Аз съм с малки оръжия, така че не мога да ги бия много. Така че после отивам второ, трето, четвърто, пето, шесто. Само до шесто не съм стигал. Никога. Ай. Сега ще се бием ей тук. Хайде бе, мога да го убия. И го убих. Дадат ми 13 диаманта, така го учим. Давай, ти можеш. Ти си най-великата момиче. И ще станеш по-велика.